Здравейте! Тук е Рос и днес ще ви направя ревю на тази кукла Кейла от филмът Барби в приказка за малката русалка от 2010 година. Кейла е героиня, която помага на Мерлия и е една от русалките, с която Мерлия се запознава във филма. И сега ще ви я подкажа малко по-отблизо. Като започна с нейното лице, ето как изглежда лицето на Кейла. Нейната кожа е бледа и тя има кафяви очи. Нейните сенки са сини около цялото око. И тя има в розово. Косата и е светло къстенява. И също така има лилави кичури вътре в нея, които са само отпред. Тя носи също ето така този гердан, който е лилав. И има много цветчета в светло-лилаво по него. Опашката и нейният не горен бански са този тюркуазен цвят. И ето как изглежда отпред, като част от цял костюм, който отзад има само една презрамка. Опашката е като на тези етажи, с някои петънца в лилаво. Също така има брокат в края на всеки от етажите. И долната част на опашката изглежда ето така. Надолу има цветчета и също така има тези вълнички, които са нарисувани по дължината на опашката. И тя може да се върти ето така. Тя също може да сяда. И също така малко назад може да се слага самата опашка. Ръцете се движат от рамената и са в ето тази позиция, която е леко сгъната. И главата също може да се движи като нормалните барбита. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на кукли Барби може да посетите канала ми.